При мен е един час по-рано. Аз даже като му казах на джонката да стримам от 10 до 1 и си знам 10 до 1 и вчера вечерта, бата, си седи и си викам, бе, викам то 10 до 1 от 9 до 12 при мен. Та добре, че се усетих, че иначе щях да започна един час по-късничко. Но и съм си умно копеле. Охо, здравей! То, брате, направо му стана много неприятно сега. Е така, директно правиме, бам! И то, пиче, well done! Well done! Така, кога за прякора, да. Еми, и така, имах един приятел Явор. Кума ми. И го, му виках Яфи, Яфи, Яфо, в смисъл така, гейско. За да се чувствам истински мъж и си кръсти героя Яфорина на, в негова чест да го ебавам. Пазех да го дигнах до 60 лева от тогава и започнах да райдвам с него и така в Нептулона ми стана мейна и така си ми остана Яфорина, защото другия ми ник, Акланокс ми е другия ник. Да брат, Cooking Stream, еми естествено, вече имаме жена в лимбото, така че трябва да си отида на мястото все пак. Надявам се да не ми се сърди никой. Ебавам се естествено. Няма такова нещо, ще готвим всички, не само жената. Тук стабилни заплати се плащат в лимбото. Работиме само много висшисти, интелигентни хора. Няма средно образование. Датски как е излезнал? Един англичанин, един немец и един французин седнали пияни в една кръчма и почнали да си говорят на всеки на собствения си език развалено. И така е излезнал датски език, брат. От стримин вадят ли се пари? Еми брат, Спасов, какво да ти кажа? Нали го виждаш джонката, брат? Той е шеф. Нали виждаш за какво стана въпрос? Ама... другите сме... хилядери. Той е милионер джонката. Ние сме хилядери. Ние сме шейхове, брат. Забрал съм си да си слоя тюрбана в момента. Иначе без тюрбан не излизам. 033. Може ли специално за мен да обясниш кой си, откъде си, на колко си, за какво се борш? Ами борш не ям, брат. Не ми харесва борша. Илян 27. Mate, did you play mob games? Илянчо, що ми лафиш на английски, браче? I don't understand, my friend. Can you please in Bulgarian? Това е за... възприемате сериозно. Ами така е, брадатите хора изглеждаме по-сериозни хора. Тия голите охливи, брат. И аз не ги възприемам. Чакай бе, брат. Чакай бе, брат. Абе, гледай какво става тука, бе. Гледай сега какво става, гледай. Бе. Е, така ли цъкаш, братленце? Гледай, гледай. Това са... това тука са 40 кг дъмбел. Може да изглежда дребен, обаче 40 кг дъмбел. Така че... внимавайте! Тука не е за хора с слаби сърца и за малки мускули. Тука е само за машини. Ето, братленце, имам си и втори даже. Скидаш какво става? Е, така ще седа на стрима и си припомпвам. Той е малко по-тежък и ми е по-трудно, защото той е 65 кг. Той е 40, той е 65. Ама дясната ръка ми е по-силна, братле, защото фапкам. Значи, големия с дясната, малкия с лявата, братленце. И тука ще ви подводим, разбираш. Тука ли да го сложа? Така на масата. Так, тука види ли се? Я? Ето. Дъмбелчето is in the house. Чекайте само малкото. Телевизорчето е тънка. По-много... абе, подпри се, бе. Виждали ли сте, пичове, да се подпира дъмбел с iPhone? Е, гледай са. Так, оп. Не мърда, бат. Знаете, че като ти взема iPhone, ще има много голяма полза от него. Чакай да видя какво ми питаше дъбъла. Кажи са какви... брат, по принцип, но... харесвам всякакви жени, братле. Аз съм ladies man. Разбираш? Ама... си прав по принцип, но не обичам прекалено слаби. Такива някакви клющави. Не е ли да барнеш така малко да... се накефиш? Да фанеш за паласката, братле. Е така. Так, так! Е интересно. Е, бат, имам един приятел, дето колко по-слаба, толкова по-добре за него, не знам, що така, ама... така ли е Лекса, бе? Слаб татуиран. Ами той затова е станал стример, братле. Джонката си го е харесал. Имало е...
in the backyard и после да скрим. А, моето бюро е правено от такъв дъб от джунглите на Амазонка, братле. Там растат най-здравите дъбове. Това е от... Да, бе, това бюро е от на резиденцията на Байтош. Охо, give up! Пичове, това е. Премиума каза, ако биеме, десетка серия. Са... Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Какво ще играме сега, пичове? Шаманчи, аре едно шаманчи ще удариме. Аре бе, дабъл 70 сега, може някакъв статус да имам момичето, смисъл не да тялата отгоре до долу татуирана, братле. Ама, един статус, не е някакъв фрапиращ такъв проблем. Два. Или е тука, или един трамп стамп отзаде. Съдиш си, братле, и четеш китайски, учиш примерно. Кифте! Кифте форми! Трогнат съм, братленце, че искаш да ме нахрани с кифтенце. Помежду другото, ако искате да ме черпите, ям кебабчета. Кифтетата... Повече обичам кебабчета, така че ако ще ми давате нещо, да са кебабчета, братле, не кифтета. Премиум, я прати една снимка с чата да ти видим ръките, братле. Братле! Ти си... някаква нинджа батка, бе, бате, какво става тука, бе? Въй... Викаш, не мога, човек не, като премиума не мога да си изхарчи парите като нормално като хората, бе, братле. Влиза в оборота, бате, и той иска, не иска, взима и тръгва. Така е, бате. А, не, не, не. Фак. То сега ще се хил... А, не, това е аж... Това го бие, бе, пичове! Бие го! Само да не се хил, бе, бате. Това знаете ли от коя игра, бе, пичове? Я, така, виждали се? Я, А? Това от коя игра, знаете ли? Dark Souls ли? Не! Не познахте, пичове! Не познахте! Пробайте отново! Ето, показвам ви го пак. Ще ви дам жокер, бате, защото виждам, че ви е много трудно. Аз мислех, че ще има някой фен, бате. Мислех, че ще има някой фен. Е това. Ще направим една подсказка, бате, лека подсказка. От една игра, която започва с... Елдер, братле. Я да видим. Първият, който каже коя е играта, бате, печели един ключ за игра. Давайте, давайте. Елдер, бе, братле. Почва с Елдер. Аре, пичове, вие сте някакви много заспрели геймери. Джонката! Няма брат, джонката беше първи, бате. Абе, то джонката мори така ви открадне ключи, бе, бате. Бати, отайкате. Леле. Да, бе, от Skyrim, бе, пичове, защо не се сетихте, бе? Ще се видим утре, пичове. И надявам се да сте живи и здрави до утре, да не ви се случи нещо неприятно, непредвидено. И да може да ме гледате отново. Хубав ден и ви оставам с следващия стример на Limbo България. Той няма да е забавен колкото мен, но опитват се хората. Би трябвало да се чуваме по стрима, между другото. Ако ти ме чуваш, значи стрима ме чува, какво става стрим. Лекса е сега го събудих, би трябвало. Нищо бе, Лекса е сега го събудих, би трябвало да се появи всеки момент. Ма ти може да се върнеш е така да си поговорим малко впечатления за... Аз вече се върнах, братле, няма! Да кажа, че се е събудил. Преди малко ми затвори по телефона. Я се връщи до мен. Аз съм вече, аз съм се върнал, брат, ти си забави се. Екса, сега ще пишеме въпроси в чат. Аре, давай. Премиум, специално за тебе ги направих тия 10 повторения, братле.
И забрах да си пусна микрофона, иначе значи какви хуй работи казах. Абе, мари го тоя, бе, бат. Заеби го тоя фурина от Айк. Пичове, моля ви не говорете такива работи, аз съм женен, чакам дете. Не дейте така, моля ви. Ако се кандидатирам за кандидат на кмет, ви обещавам, че на НДК-то ще има един голям такъв екран от тия големите като на Нью Йорк на площада, бате. Ако спечеля и ще пускаме само Limbo Stream, да знаеш, Джонка. Блондинка, брюнетка или червенокоса, брат. Еми, вече съм си избрал брюнетка, така че... Нали това се записва? Това записва ли се? Блондинка, брат, блондинка! Записва ли се, бе? От сега казвам, че обичам само жена си, единствено жена си и никоя друга. Ама чакай, бе, приемам, че аз фелийка със салам, брат. Обаче ти не знаеш как си прави фелийката със салама, бе, бате. Една пръчка, шпек, Бургас. Тук правим реклама на Бургас. Ако гледат някои от шефовете на Бургас, там Маджаров, да се обадат, джунката, ще сложим е тук най-отгоре, братле, един, е тук някъде, ще сложим една пръчка и ще стане много яко. Маджаров ти е братовчет ли, бе, бате? Еми ето, бе, ние имаме вътрешен човек, бе. Оп! Ето, забърсахме, бе, бате, забърсахме веднага, бе. Няма да е потиме, бе. Това ли, бе, бате? А? Това ми е... Като ми влезат, братле, в къщи такива... Дето искат да ми правят някакви лоши работи. Ох, като ми влезат в къщи, брат, само го вада. С тоя меч. Хващам пастета и на филията. Аз съм самурайска батка, бе.